Нима Тейлър Суифт и нейни фенове са се изказали в подкрепа на Доналд Тръмп по време на президентската надпревара в САЩ. Доналд Тръмп, кандидатът за президент от Републиканската партия, сподели пост в платформата X с снимки на фенове на Тейлър Суифт. Постът е озаглавен «Приемам», имайки предвид подкрепата от феновете към него. Те носят тениски, на които пише «Суифтита», както феновете на певицата се наричат, в подкрепа на Тръмп. Дали обаче снимките са достоверни? За да разбера, избрах да напиша ключови думи като Тейлър Суифт в подкрепа на Тръмп в Google, както и да проверя какво други източници казват относно достоверността на снимките. Новинарски емисии като CNN, CBC и People описват снимките като генерирани чрез изкуствен интелект, следователно не са истински. Единствено русото момиче в бяла тениска е истински човек, носещ тениска с подобно послание. В коментари под поста се появи и снимка на Суифт от червения килим на тазгодишните Грами, уж държейки плакат с надпис «Тръмп спечели предишните избори. Демократите излъгаха». Чрез анализиране на снимката обаче става ясно, че тя също е манипулирана, вероятно чрез фотошоп. Самата Суифт се обяви в подкрепа на Демократичната партия в хода на президентската надпревара през 2019 година за тогавашния кандидат Джо Байден. Непосредствено след публикацията на Тръмп, певицата отново заяви подкрепата си към демократите, този път обаче към настоящия кандидат Камала Харис. След проверка на съдържанието от поста на Доналд Тръмп, както и актуалната позиция на певицата относно президентските избори, става ясно, че нито тя, нито въпросните хора от снимките са изразили реална подкрепа към него.